Здравейте, приятели! Благодаря ви, че сте цъкнали на мое видео. Надявам се да ви бъде интересно и полезно отново моето мнение и анализи, които споделям с вас безплатно всяка неделя. Разбира се, това е благодарение на абонатите в Discord, които ме подкрепят. За тях пък има и допълнителни бонуси. Аз съм Николай Несторов Турбалан и в днешното видео ще разгледаме малко повече инструменти, защото се случват важни неща покрай петрола и газта. Може да отворят добри входове за сделки следващата седмица. Ще ви покажа и там какво бях дал, какво се е случило и какви са очакванията, как да продължи развитието на цената според фундамента, който имаме за момента и критично състояние на Европа и ресурсите. Друго, ще разгледаме какви сделки съм и правил през седмицата, какво съм давал и в групата като цяло. Не карам никой да влиза, групата е за анализи и обучение, споделям част от моите сделки, но аз търгувам, както съм ви казвал, не в едно-две видеа, само на Форекс пазара и се прехвърлям и на злато понякога. Като цяло гледам да следя между 2-3 инструмента, на които търгувам аз, да не се разсейвам с прекалено много неща, защото човек може лесно да се обърка. И помагам също при индексите и криптовалутите с мнение и анализи, но за там трябва да се чака малко повече за сделка, тъй като не ги гледам на дневна база. Биткоина не го препоръчвам да се търгува като цяло под 4 часа графика. Затова там има възможност за сделки евентуално 1-2 пъти в седмицата. Стига да имаме, нали, добри условия, затова ще разгледаме и там какво се случва. За момента бях тръгнал понеделник на покупки до тази зона, от където ви казах миналата седмица да дебнете за продажби при евро-долар, стоп малко над нея и съответно тип 1 да се гони тук. При пробив евентуално да се гони средата между тези две зони за типи 2 и типи 3, типи 4 макс. Като цяло не успя да пробие зоната тук, образувана от предходните върхове, където имаме един пробив и ретест, последван отново силно биче движение, откъдето вече влизаме в sideways, който не може да излезе между цена от 1.01 и 1.02500-700. Влезли сме в един тежък ренч между 150 пипа. Но това не ни пречи и можем също да се възползваме от този рейндж, стига да знаете какво правите, за какво да дебнете. Може да го изтъргувате и него по съответно зоната на съпротива, когато има достигане на цената около нея, да дебнете за продажби и съответно при зоната на подкрепа, когато достигне цената до нея, пък да дебнете да затваряте продажби, ако имате такива, да отваряте вече покупки, стига да реагира добре зоната. И така да скалпирате евентуално рейнджа, който се е образувал при вашия инструмент, било то евро-долар или някой друг. Какво може да гледаме в началото на седмицата? В началото на седмицата би гледал отново за продажби и пробив на 1.01 и достигане на 1.00. Не очаквам еврото да се съвземе скоро, така че мисля, че това ще бъде корекцията на нисходящия тренд и ще продължим отново да гоним тестове на предходни дъна. Особено това от 1.01. Мисля, че поне един тест още трябва да му се направи, преди да видим евентуално някакво възходящо движение. За момента съм се ориентирал да гоня до там за пробив. Не, мисля, че е рано да се говори за пробив. Ако стигне евентуално цената до тези нива, от 99500-1.00, ще почна да гледам евентуално за сигнали в обратната посока. Ако пък нямам такива, може би ще се въздържа изобщо от сделки при инструмента. За сега гледам да хвана някакви продажби. Възможно е да видим някакъв фейк пробив първоначално до към 1.03, но ще продължа дори и при някой фейк пробив да гоня продажби, като мисля, че този фейк пробив по-скоро ще бъде за обиране на малко по-големите стопове, които са пуснати през седмицата от тези нива, в случай, че не са прибрани сделките. И тогава вече да видим някакво нисходящо движение.
Или пък някой, ако влезнал по-агресивно, първоначално да оберат по-плитките стопове и тогава да се случи движението. Обикновено така стават нещата. Преди да се случи дадено движение, има едно варене на стопове от по-малките играчи, така да кажем, които са от по-малките графики и стоповете им са по-плитки, където влизат за по-добри съотношения да хванат на сделките си. Но това се прави само ако имате време да наблюдавате цената и да издебнете точния момент, в който да влезете в сделка. И така, след това вторник бях влезнал тук около 3 часа на продажби. Този спайк тук, мъничкия, който има извади. Вече като се събудих, по-голяма част от движението беше се извършила и бях влезнал малко на злато, бях хванал профит. След това не съм търгувал тук в сряда. Във вторник бях отворил също една сделка на Паунд Диена. Там също ме затвори с малко и даде 10 хикс на сделката. Случва се понякога и такива ситуации да претърпявате. Колкото обаче до Паунд Диена, тук ако рискувам да кажем между 15 и 30 пипа, долу-горе слагам стоп на сделка, гледам да е между половина и 1%. На Паунд Диена рискувам между 25 и 50 пипа да ми е стопа, който да бъде равен на между 0,5 и 1%, защото там инструментът е малко по-волатилен от евро-долар и съответно стопа, който трябва да се сложи по графиките, които търгувам и гледам за сигнали, трябва да бъде малко по-голям, но пък за сметка на това и таргета също е по-голям, който се гони там. Това са неща, за които говоря допълнително в групата и как да ги изчислявате, при кой инструмент, какъв стоп долу-горе може да ползвате за дневна търговия, как да му изчислявате средното движение, което прави на ден, за да може да си направите сметка евентуално за риска и таргета, който може да гоните и още много допълнителни неща, които няма как да ги научите от никоя книга, която ви дават тия криптогурута из интернет, понеже нямат и 2 дена практика на пазара и изобщо не знаят за какво иде реч. Те се опитват да търгуват дългосрочно, като се опитват да предвиждат движенията по фундамент, но без технически анализ изобщо не може да направите добър вход, който да ви гарантира максимална печалба и минимален риск. Трябва да имате задължително много добри познания по технически анализ, за да направите вие максимално добър вход за максимално добра печалба и съответно в дългосрочен план вие да може да вървите и нагоре, дори и при 60% загубни сделки и 40% успешни, също ще вървите нагоре, стига да следвате тия съотношения и да гоните таргети каквито трябва и да рискувате колкото трябва. Също така трябва да се управлявате и капитала, да го разглеждате в проценти и да си управлявате с еднакви обеми сделките всеки път, за да може да имате и накрая реални резултати, а не да се чудите какво става, да влизате емоционално, постоянно с различни обеми и да си казвате, ами не, тя дневна търговия не става, няма как да стане, ами няма така, няма наистина как да стане. Аз правя долу-горе на седмица между 3 и 5 сделки, като си дебна ситуациите, ако съм изпуснал нещо, просто не търгувам. Това е, трябва ви дисциплина и търпение, за да може да печелите в дългосрочен план. Така, нека да видим сега какво става при златото. Златото от миналата седмица ви бях казал, че трябва да върне около 17,9-10, където е цената. Може първоначално да се гонят някакви продажби до там и след това вече да се дебне за сигнали за покупки. Тук имаме един чук, който се е образувал за покупки. Има леко задържане отново около тази зона. Пуска едно доджи като сигнал за сел. Има и, може да се каже, и падаща звезда преди доджито също сигнал за сел. Може да ви забуди тук да влезете на продажби. Затова понякога е добре да изчаквате и сигнали, които да са потвърждаващи на текущите. Примерно сега тези сигнали могат да служат за агресивна сделка, но стопа трябва да е малко тук над доджито. Ако търсите по-консервативен вариант, е добре да изчакате следващата свещ също да е червена и вие тогава да влезете с стоп над доджито и да чакате вече
тип 1 1710, тип 2 1689 някъде. И така, в този случай обаче, следващата свеж пробива, имаме лека консолидация, ретест на зоната и продължаваме нагоре, като в момента е ударен тип 2 и продължава на тип 3. Аз през седмицата бях пуснал някой друга продажба през златото, просто защото в такъв момент и бях на пазара да гледам за сигнали. И тогава сигналите бяха за продажби, съответно бях влезнал на продажби, то се ми даде добре в моя посока, изместих се стопа на плюс, единия път цената върна и ми удари стопа на малък профит, на следващия ден също, когато седнах, беше за продажби, там също хванах добре. Обаче тогава вече на 10 долара бях прибрал половината от сделката, другото го изместих на плюс и него ми го затвори и продължи цената нагоре до тип 2 и тип 3 съответно около 17,75, където ви казах от седмична графика, че може да дебнете за таргет 1, да гледате да затваряте там, защото тук имаме едно хубаво предходно дъно. От дневна графика също има една добра зона тук, образувана за съпротива, откъдето очаквам движението поне да върне за тест около 17.40 и оттам вече, евентуално, ако видим някакви сигнали за покупки, да продължим да търсим бай и пробив на тази зона, съответно тест на следващата, която ето тук. От дневна графика, ето тук идва следващата зона на съпротива, където може да очакваме по-агресивни продажби от мечките. Така, това е и тук и от 4 часа, като на 1 час мога да ви покажа долу-горе, ето от тук бях влезнал от по-малки графики на продажби, ретества зоната, тук направи доджи, не успя да я пробие и съответно върна нагоре и ме извади първоначално тази сделка. После пробвах още една агресивна продажба с лек стоп. Тук не го закачи този спайк. Върна отново добре надолу. Успях да изтегля стопа на плюс, като очаквах да направя едно обиране евентуално на тия дъна и тогава да продължи нагоре, но веднага цената продължи на покупки и след това вече не съм гледал за сделки. Петък хванах тука на продажби до тука добре, затворих половината сделка и след това тази свеж като върна нагоре ми затвори остатъка от сделката, тука на лек плюс бях влезнал, след това доджи. И от тука вече към края на деня още една малка сделка направих на продажби и нея вече я затворих тука на 5 долара или 50 пипа, като върнаха тия двете свещи и това така приключих и седмицата. За съжаление, не можах да хвана добре сигналите за покупки. Това, което успях да хвана, когато бях седнал, беше за продажби. И за това съм търгувал на сел. Когато знаете какво правите, дори да търгувате срещу посоката на движението, също може да направите добър профит. В четвъртък пък бях дал да се гонят продажби на евро-долар. Там хората хванаха добре. В сряда не съм давал да се гонят сделки там и съответно в петък също не препоръчвам да се търгува, защото тогава големите риби се прибират печалбите, пазара става понякога по-волатилен, има доста фейк сигнали и спайкове се получават, където може да се объркате и да влезете грешно и да реализирате загуба. И затова не го препоръчвам трейдването в петък. Така, това беше и за златото при петрола. При петрола имаме много хубаво изразена формация глава с рамене, ляво рамо, глава и дясно рамо. Аз обикновено препоръчвам входове от дясно рамо. Това е диапазон, откъдето са могли да се направят тия входове. Агресивните по-отрано, консервативните след потвърждаване на реджекта от лявото рамо. И от тук евентуално някъде до тук да са влезни по-консервативно. Агресивните могат и от самите спайкове тук дори още да се влезе с стоп малко под зоната. И да се гони съответно до тук, където може да ви е ударило в четвъртък и петък е ретествало, но не успява да пробие нек линията.
И в момента, ако имате някакви покупки, е добре да изнесете стопа тук малко на плюс, в случай, че сте влезли от този диапазон на дясното рамо. И да си чакате пробива на НЕК линията, като очаквам да стигне петрола следващата седмица и до 17-17 до 119 долара за барел. Ще видим и новини какви ще има, какъв ще е добива, отрицателен ли ще бъде, положителен ли. Това ще повлияе също на купувачите и на продавачите за посоката. Това са вече допълнителни неща, които могат да следят. Това, което може да се извлече вече като ползи от тук, в случай, че нямате входове от дясно рамо, е да дебнете за пробив на НЕКа, на самата формация, да има ретест и оттам вече да се закачите съответно на покупки до 17-19, като това не е, нали, съвет за търговия, това си е по мои наблюдения и впечатления, които имам практика и опит вече над 6 години и 25 000 часа. И за мен е по-добрия вариант е да се влиза след ретест на тия формации, когато има пробив на такава важна зона като НЕКа. Защото по книгите дават да се влиза на самия пробив, но аз съм забелязал, че ако влизате на самия пробив, както го дават там, доста често ще ви удря стоповете, защото и те трябва да се сложат пък долу-горе по средата на зоната между лявото дясното рамо и нека да кажем. И влизате тук на пробива и вижте как в момента е станал примерно един спайк тук и цената тръгва да връща. И вие ако влезете тук на самия пробив да си кажете, а тук петрола тръгна нагоре, ще пробива и съответно ще направите покупка и веднага цената ще тръгне срещу вас, защото сте влезнали неправилно от зоната. Затова си има правила и неща, които трябва да се спазват и ги говоря всеки ден в групата. В момента има едно до две места най-много да намеря, за който иска да се учи, да наблюдава, да практикува известно време на демо сметка и вече като има повече увереност и знания в това, което прави, да си вкара някакви реални пари и да се опитва да търгува сам един ден евентуално да му стане и професия. Но се иска практика и наблюдения. Без тях няма как да станете успешни. Така, нека видим и Енгаз. При Енгаз бях дал да се гонят също покупки. Таргет 2 от 7 и 8 е ударен. Там имахме едно на доджи като сигнал. Евентуално да се прибере някоя част от покупките, някой пък може да пробва продажба, друг да се изтегли стопа на плюс да чака до типи 3. Съответно, ако са пробвали продажби след дължито, тази свеж вече тук ще им удари стопа, който е гонил покупки, най-късно до 9.4 трябва да е затворил. И съответно, тия пък, които са пробвали продажби, да изчакат тест вече на тая зона и от тук да отворят сел, като им е дало добър профит до момента, могат да изтеглят стопа на плюс и да чакат таргет 1 от 8.5 примерно и следващ таргет от 7 долара, откъдето да продължат да гонят покупки. И за момента и при Енгаз се очертава да се гонят покупки според мен. Ситуацията никак не е добра и фундаментално също мисля, че няма да се оправят европейците с Путин и съответно има голям шанс да останем зимата без ресурси с тия политици, които явно не знаят какво правят или им се плаща достатъчно добре, че да ги правят тия неща. Както ще да е. Ние гледаме да търгуваме по посока на движението. И когато имаме сигнали и основания за това. А пък те да правят каквото си искат. Важното е да следим какво се случва около тях, за да може да преценим и долу-горе в дългосрочен план какво може да се очаква. Но този фундамент, който е като цяло за дневната търговия, не е особено голям фактор, защото ние влизаме понякога в сделки, които са между 4 и 16 часа предимно. И нас не интересува дали точно в самия ден по принцип има някакви важни новини, които да предизвикат някаква волатилност на пазара, било то за долар, за евро или нещо друго. И ако няма такива, можем спокойно да търгуваме по сигналите, които имаме. Ако пък има такива, да избягваме часовете, в които са.
Така, продължаваме. С биткоина няма кой знае какъв прогрес и тук. След новините от Мъск видяхме едно връщане, пробив на зоната под 22K. Следващата свеж не можа да задържи да дръпне за тест до 19 поне. След това да видим и тест около 17,700, 800, 18K евентуално. Поне някакво двойно дъно нещо да стане, което да ни подскаже за покупки. И за момента корекцията за мен се продължава, докато не видим пробив на 61,8 или поне на предходно дъно, където е. Това са основните правила и принципи за обръщане на посоката. Докато не видим пробив на последното движение на 61,8, не можем да твърдим, че посоката е обърнала. Има си правила, както казах, и неща, които трябва да се спазват. За момента задържа цената около този връх, но според мен ще пробие за тест на тази зона и тогава вече ще може да ни отвори вход за продажби. Разбира се, ще гледаме отново да имаме поне някаква сигнална свеж нещо, повече основания за това и да търсим вече тест около 18700 и евентуално пък пробив на 17500 в случай, че продължи мечето движение. Ако видим някакъв по-агресивен пробив тук на 61,8 да затвори дневна свеж, ще се въздържаме от сделки на продажби, докато не видим нещо по-категорично. И това е мнението ми за биткоина за момента. Етера не е много по-различна ситуацията. Просто тук имаше малко повече шум около него и съответно цената върна малко повече от биткоина, но също, както виждаме, се спира тук на предходните си дъна, които сме имали от последното движение на продажби и тук. Ето и това са по-важните зони, които можем да гледаме. Тук отдавна не съм коригирал по движенията да оправим зоните. Да знаем за в бъдеще къде какво може да се очаква. Като потенциал да ни отвори някъде сделки. Тук се беше образувал един триъгълник, но аз тия формации като цяло не ги търгувам много. Казах им и в групата, че по-скоро рейнджа би продължил тук, докато не видим пробив и ретест на някоя от зоните. В случая става пробив и ретест около предходните върхове и в момента задържа тук. Евентуално някой фейк пробив да видим с малко и движението отново да продължи на продажби. Доста добре се задържа и от 100 периодната. Ще видим как ще се развие и тук цената. Може да се дебне скоро и тук да отвори вход за продажби. Това е и за етера. Ripple няма какво да го гледам. Ами това ще е за днешното видео. Като анализа за SPP Stin и DAX съм пуснал в профила си вчера. Може да ме последвате в Facebook. Имаме страница там Boogeyman Real Time Analysis. И това е, приятели от мен. Надявам се отново да съм ви бил полезен с анализите от днес. Разгледахме евро-долар, злато, петрол, енгаз, биткоин, DAX и SP 500 са в профила ми във Facebook. Благодаря ви, че сте кликнали на моя видео. Надявам се, наистина съм ви бил полезен и да имате успех следващата седмица с търговията. Бъдете здрави и инвестирайте първо в знания, след това може да вкарвате някакви реални пари, след като имате и повече увереност в това, което правите. Не ви съветвам да вкарвате пари където и да било, не печеля от книги, не печеля от афилиейт линкове, не печеля от такива неща, да набутвам хората с безполезни глупости и да им губя времето. Всичко, което давам, се вижда, хората цял ден следят, виждат какво правя, как се управлявам сделките и така нататък, какви движения се случват, всичко, което им говоря, виждат, че се изпълнява и набират опит и
трупат съответно такъв и практика на демо сметки, докато се почувстват, както казах, по-уверени в това, което правят и решат вече да инвестират някаква малка първоначална сума, с която да пробват 2-3 месеца да видят докъде ще я докарат и оттам вече, ако се справят добре, да допълнят тази малка сума с още и така да се надграждат. Това е всичко. Благодаря отново и бъдете здрави и информирани.